тук и сега е момента да ви кажа, че се чувствам изключително добре, тъй като съм на място, което имам страшно много спомени и много приятелства. За мен е изключително удоволствие да бъда с вас и сред вас. Благодаря ви и молбата ми е нека така един призив към всички вас, към всички нас, към всички граждани. Нека бъдем по-разумни на пътя. Искам да го благодаря много за тренировката, за нещата, които ни показа, защото наистина нямат нищо общо професионалните неща с другите неща. Много се радвам, че шампиона дойде в нашия град Крум Дончев и ни събра да ни поговори малко за начина на движение по пътищата, показа ни малко състезателни умения и наистина, особено лично аз, където се занимавам с автомобилен спорт, просто видях такива неща, ми показа лично на мене в автомобилния спорт, които наистина, ако не бех сяднал при него в колата, нямаше как да ги видя от друго място и съм много благодарен. Аз, всички фенове на автомобилния спорт, където са тука, се радват, че дойде Крум при нас и ни показа умения и така.